Един лек съвет от хората, които се занимават с укрепване. От време на време човек трябва да изпуска напрежението. Така. Здравейте, аз съм Мария Силвестър и се намирам в шоурума на Евростил, който съвсем скоро предстои да бъде открит ей тук на един хвърлей от Парадайс. До мен са Радо и Иво, с които днес ще ви покажем как се монтират врати. Какъв е процесът по монтиране на точно един конкретен модел, а именно Аква. Готови ли сте, момчета, да покажем как става? Айде. Стоп! То ни трябват инструменти и врати. Редно е да има. Редно е да има. Къде са инструментите? Връщаме се. Готов ли си? Отиваме към вратите, нали? Да. Много Връщане на стената. Много помагам. Да носа ли? Бутай! Гледай. Да, така. Първият процес. Разопаковаме вратите. Той се случва ето така. Какво правиш? Връщаш ли? Ритъм. Добре, Ритъм си. Сега разопаковай. Докато те разопаковат, ще ви кажа, че това е врата, която се казва Аква. Защо се казва Аква? Защото е предназначена за баня и за всякакви мокри помещения. Какво е специфичното обаче за тази врата, ще разберем от момчетата, само да си свършат работата. Аз нали много ви помагам? Да, разбира се. Намираме се на особен етап, в който слагаме първо бравата. Това ли е бравата? Това са дръжките за вратата. Това са дръжките за вратата всъщност. Точно така. За Аква. Така наречен Йомков. За Аква модела. За Аква модел, добре. да. Преди да продължим нататък, сега ще сложите тези дръжки, обаче искам да знам какво се случва, когато трябва да монтираме врата. Хората не знаят какъв е този процес. Какви са основните неща, които се случват, когато монтираме врата? В основата на всичко е да се нивелира добре. Така. С това ще започнем. Добре. Има едни крепежни планки, които се използват. Да. Когато е вкарана в строителния отвор, се нивелира хубаво от към панти, от горна част, ляво, дясно, от всякъде. И така. Това ли? Това е за начало. После ще видим какво ще Звучи много лесно. На мен ми е лесно. Да ти е лесно, защото ти го можеш. И не, че му е лесно, и така. Аз ще покажем всъщност какъв е процесът. Айде да започнем, слагаме бравите първо. Точно така. И после местим натам. Точно. Айде. Аз много ви помагам, нали? Да, разбира се. Чакай. Аз ще си действам по-малко. За къде? 2 часа по-късно. Аз махам лепен. Както знаете, това е най-трудната работа. При монтирането на една врата. Не припадайте, все това не го снимай. Малко само да побутна процес. Не бой се. В смисъл, готова съм. Ей! Готови сме. Особено аз. Аз най-много помагах. Значи сложихме дръжките. Да. И сега приготвяме вратата за пренасяне и там, където трябва да я монтираме. Сега ще вкараме в строителния отвор. Строителния отвор, където ще я нивелираме, укрепим и така. Колко време това ще ни отнеме? Бързи сме. 10 минути. Айде. Ето вижте, аз винаги съм права. Просто уреда го сочи. Сега нивелираме вратата, току-що я сложихме в къде беше? Строителният отвор. Строителният отвор, точно така. Сложихме вратата в строителния отвор, нивелираме и след това започва същинския процес. Преди това обаче, аз трябва да ви попитам, къде отиде колегата? Елате. Слушам. Тук. Да попитам, тази врата се казва Аква. Точно така. Тя е предназначена за мокри помещения за баня. Защо? Какво е специфичното? От какво е направена тя? Кой е? Името на самата врата говори за това нещо. Точно така наречената Аква е направена така, че от към мокрото помещение, баня, тоалетна или където има душ, течаща вода, не я притеснява на мокренето, защото от към това помещение тя е алуминиева, може да бъде с стъкло, огледало, лакобел или каквото си избере самия клиент. От другата страна на вратата вече декорацията може да бъде като останалите врати. И така изглежда по същия начин. Изглежда по същия начин, като другите и по нищо не личи, че тази врата е алуминиева. И то е въпрос на избор. Точно така. Добре. Следващия процес е авторски. Вратата се държи по-добре в строителния отвор. Има едни планки, които са си моя идея и съм сигурен, че така след време няма да се получи някакво изместване. Луфтовете ще останат такива, каквито сме ги направили от първия ден. Ама какво е това? Монтажа на сградничка. Ма прилича на тия уредите за мерене на кръвност. Как така? Много странно. И какво правите? За да захване касата, да не се мести, за да мога да се... Виж ти колко странно.
Един лек съвет от хората, които се занимават с укрепване. От време на време човек трябва да изпуска напрежението. Така. Просто не мога да си намеря това, което търся. И аз така цял живот, но не съм се сещала да го търся тук. Нещо да помагам? Проблемът е, че трябва сам да си помогна. Днес е такъв метафизичен ден, в който научавам важни неща през определени процеси, които се случват по укрепване на психиката и на тялото и на вратите към света и към космоса. Вие какво мислите за тази велика мисъл, когато една врата се затвори, друга се отваря? Значи не е нивелирана добре. Просто не е нивелирана добре и затова така става. Сега пяната на дните в тази врата, която вече е укрепена, ще бъде, как се казва, опенена? Как се казва глагола на слагаме пяната? Опенване. Опенваме? Сега сложихме пяната. Точно така. Колко време трябва да чакаме, за да хване? В момента, стегне, тя сега 10 на минути да стегне пяната. Да стегне. Имаме вече работа по така наречената декоративна каса на вратата, благодарение на което тя ще прилича на другите врати в помещението. Добре, колко време трябва да изчакаме? 10 на минути? 10 на минути, поне да хване, да стегне малко. И след това последния процес, в който слагаме каса. Изграждаме декоративната каса и первасите. Добре, сега почваме да чакаме. Стане. Ще стане. Чакайте си тук. И вие. Аз, понеже съм много колосално висок, използвам помощни средства за повдигане. Да. Сега си представяме, че стоим в коридора, където вече вратата прилича на другите. Да, наистина. Стиропора. Нищо ще преживеем. Ти си действай и не ми обръщай внимание. Имам ужас от стиропора от звука. Добре. Всичко е наред. Заспа. И това ми е любимо. Заспа. И това ми е любимо. Това, което виждате, е готовата врата тип Аква. Отваря се към банята. Веднага демонстрирам. И аз съм вътре, в банята. Отвън изглежда подходяща спрямо интериора, а отвътре е добра за банята. Тоест, такава водна врата. Аква. Току-що видяхте как монтирахме врата, особено аз. Изключително успешно участвах в това, но колегите се справиха страхотно. Много благодаря. Изключително удоволствие да работим заедно. Ако искате да разберете повече за видовете врати на Евростил, абонирайте се за каналът ни. Нали така? Така ще е. Добре, сега как да се тръгнем? Натам. Рязко, айде. Откъде? Чао!